Не случайно и самият наставник на Локомотив София Стойчо Стоев сподели, че иска да види подобрение най-вече в този аспект на играта. И точно от него бе най-недоволен в хода на домакинството. В крайна сметка Локомотив София се пропуква в 20-та минута. Автор на попадението за Левския Андриан Краев. Едно късо изпълнение на Гофудър. Андриан Краев с активни и достатъчно агресивни действия в отбрана. Вече в наказателното поле капитан Левски. Подаване 6-0. Името и на Илян Стефанов ще попадне сред това на голмайсторите в днешната вечер. Възможност за контратака. Да. Мончил Цветанов. Хитър пас към Брайан Перея. Какво ще измисли сега Брайан Перея? Връща топката към Мончил Цветанов. Получава се разбъркване. Удар на Красимир Тодоров. Крайна сметка и какъв пропуск за Ботев Враца. Ще бъде любопитна една статистика на пасовете на Асен Митков, тъй като голяма част от капацинените атаки минават през него. Уелтън сега от много малък удар реши да изненада Федерико Бариус. Кордова. Ще има ли нов син герой в последните секунди? Краев. Роналдо! Гол за Левски! За пореден път сините се измъкват в последната секунда на своя двубой. Е със сигурност и съдбата има пръст във всичко това, което феновете на Левски трябва да изживеят през тази футболна есен, уважаеми зрители. Ето по този начин, с неточно подаване и без опасност за Мартин Величков. Краев. Много хубаво изпълнение на Андриан Краев от повече от 30 метра. Александров на ураво, Пото Гербо, Пото! Краев. Неговия силен шут може да бъде някакво решение. Мартин Моран търси Кнежевич. Нарушение и жълт картон за Андриан Краев, след като се видя, че Кнежевич няма да достигне до топката. Просто беше принуден да върне малко по-назад към Асен Митков. Сега пространство пред Андриан Краев. Той е сред футболистите, които биха могли да стрелят. Точно на такова решение се довери. Ето го подаването. И тук отново футболист на сините успя да се окаже на края на това подаване. Андриан Краев. Стан Димитров по-стабилен във въздуха срещу Файтон. Краев. Добре залъга. Амос Юга успя да съхрани топката и моментално да изпрати към Уелта. Принце Бенезер. Спорно подаване. Топка, която достигна до Тунгара. Страхотни действия от страна на офанзивния полузащитник, който ще бъде фаулиран от Андриан Краев. А това задължително ще доведе със себе си и до официално предупреждение за капитана на гостите. Надхитрен. Идва момент, в който те са способни да допуснат много нелепа грешка. Сега пък атакуват опасно. Краев с шанс. 2-0 за Левски. Буквално секунди след като Локомотив София имаше възможност да изравни резултата, Андриан Краев нанася много, много сериозен удар по амбициите на домакините. Левски води с 2-0. Минутата е 70-та. Марин Петков. И пак на близката града, там където последва нов удар. Този път обаче е дело на капитана. Се доближава до подписването на нов контракт с клуба, след като менеджерите на играча са пристигнали в България за разговори, разбира се, с ръководителите в синьо. Още един удар към вратата на Динко Коркаш. Доста по-близо се оказа той спрямо Андриан Краев през първото полувреме. От подобна ситуация, този път каква ще бъде развръзката? Точен изстрел, никаква. И драматична в оставащото време до нейния край. Едно попадение за Левски обаче тотално ще предреши изхода от този сблъсък. Въпросът е пък, ще имат ли сили?